Организацията на страните износителки на петрол договори най-голямото намаление на добива на петрол от пандемията от COVID-2020 година насам с 2 милиона барела на ден, ограничавайки предлагането на вече затегнатият пазар, въпреки натискът от САЩ и други страни да добиват повече. Според източниците остава неясно дали съкращението може да включва допълнително доброволни намаления от страни като Саудитска Арабия или може да включва съществуващият недостиг в производството на групата от ОПЕК+. Сега по темата разговаряме с Николай Ванев, управляващ директор на МК Брокер. Здравейте! Здравейте! Господин Ванев, как реагираха пазарите след новината за намаляване на добива на петрол? По-скоро спокойно. Реакциите бяха преди новината за намаляване на добива. Видяхме повишение на цените на суровия петрол от типа LEG Texas в рамките на 3-4%. Brent беше съвсем малко повече, около 4% и половина бе на цената при Brent. След обявяване на новината, даже до края на деня, видяхме и минимален спад на цената, като от началото на сесията днес пазарите по-скоро се движат в много тесен рейндж, който е в рамките на 50 цента. До някъде силата на долара, повишението му с близо една фигура спрямо еврото и спрямо другите основни водещи валути, нали смекчи това движение, тъй като знаем силният долар е причина за по-малко внос на петрол, глобално, на всяка изключение на щатите, разбира се. Така че, изненадващо беше решението, обаче с оглед на това, че Саудитска Арабия така за първи път сериозно се противопостави на Вашингтон, докато при предишното намаляване на квотите за добив, това се случи с голямото окей от САЩ, тъй като тогава беше разгара на пандемията. Знаем, през май 2020 видяхме отрицателни цени на затварящ фьючерс на петрола, нещо, което никога не се беше виждало до сега. Нали? И трябва винаги да помним и този момент, защото като че ли 2020 не е чак толкова далеч от днешна гледна точка. Всъщност става дума за две години и малко, две години и половина. Намаляването на квотите, пак повтарям, квотите за добив, защото това не е намаляване на реалния добив. Те първа пазарите се опитват да изчислят колко ще е намалението на реалния добив. Виждаме оценки между 880 хиляди барела на ден, по данни на Bloomberg, до около 1 милион и 200 барела на ден в големия, в най-високия край на рейндж, по данни на CNBC. Така че те първо ще се оценява щетата от цялото това нещо, но определено видяхме и едно противопоставяне. Саудитска Арабия срещу САЩ. САЩ се опитват по един или друг начин да затоплят връзките с Венецуела. Виждаме една политика там, която тече от може би 3-4 месеца вече. Опитват се, може би се готви някаква промяна в Иран с всичките тези протести, които виждаме, така че няма да е напълно изненадващо да видим и промяна от там, така че те се опитват да върнат едни позабравени играчи на пазара и може би по този начин да въздействат. Сега Саудитска Арабия няма как да щастливи от този факт и съответно се опитват. Именно това е въпросът. Ще се направи ли реално съкращение или по-скоро ще се преразпределят квотите между изоставащите пазари? Честно казвам, предстои ни да видим. Пазарите на петрол не са най-прозрачните на света, така че наистина ни предстои да видим дали ще има реално съкращение на добивите или само едно преразпределение на квотите. Според мен и начинът на пазарната реакция вчера го показва, ще може би 50 на 50. 50% от това намаление ще е свързано с реално намаление на добива, 50% с преразпределение на квотите. А до каква цена на петрола ще доведе това? Честно казано, в момента цените на петрол изглеждат рейнджа, който се е формирал между 85 и 95 долара за барел сорт LEG Texas, изглеждат като чили стабилни на този момент. Света се готви за някаква форма на икономическа рецесия. Това е видимо, като според мен рецесията ще е по-скоро леко приземяване, отколкото нещо дълбоко и изключително болезнено, разбира се. Този рейндж може да бъде нарушен от две основни събития. Едното е приключване на войната в Украина и търсене на някакъв изход от енергийната криза в Европа. Криза на зависимостта, аз бих я нарекал, не дори енергийна криза, криза на руската зависимост в Европа. Така че да бъде променена парадигмата световната по някакъв начин. Другото събитие, което обаче може да доведе до сериозни ръстове, е устойчивост на инфлацията, задържането и
включване на нестандартни монетарни политики от банките, такава каквато виждаме, примерно, от Bank of England, които хем повишават лихвата, хем вливат ликвидността и изкупуване на джилтове. Нали? Те имат своята логика да търсят такъв изход и може и да се окаже успешен, но това би могло да доведе до нарастване на цените. Така че ние се намираме в един много преломен момент. Аз от много време насам, от няколко месеца повтарям в различни студия, че ние се намираме в много преломен момент. Октомври, ноември. Сега това ще са месеците, които ще се види първо как ще се развие войната в Украйна, дали тя има изгледи да приключи или ще се превърне в един дългосрочен конфликт. Второ, как ще се развие въобще, дали енергийните планове и плановете за справяне на кризата на Европейската комисия на глобално ниво ще сработят или ще се окажат пълен фарс. Ето виждаме последните данни и последните изявления на енергийните експерти са да, хранилищата в цяла Европа са по-пълни, отколкото по същото време на тази година. Тази зима е подсигурена, обаче следващата година е пълен мрак. И ние не знаем как ще успеем да се подсигурим за следващата година, за времето отвъд зимата. Така че много въпроси, малко отговори, но все повече и повече нещата започват да се изясняват през миналите едни седмици. Да, но всичко това се случва на фона, когато Европейския съюз готви нов пакет от санкции, който включва първо таван на цените на руския петрол, след което това цели да бъде тотално забранен вносът му в Европа. Възможно ли е това да се случи? Според мен тавана на цените може би някъде ще сработи. Защо? Защото ако Европа наложи един таван, бидейки така един от основните потребители на руски петрол, то останалите страни надали ще са склонни да плащат много над този таван. Предлагане на петрол в глобален мащаб има, още повече, че от САЩ готвят допълнително увеличаване на производството на петрол. Знаем, че САЩ така от известно време държат първата позиция по износ на петрол, така че това не трябва да го забравяме. Тавана на цените вероятно да сработи, поне в краткосрочен вариант, но за това ще е необходима много силна унитарност в Европа. Виждаме, че по времето на войната за доставки на втечнен природен газ и въобще на природен газ за пълнене на хранилищата, видяхме, че някои членове на Европейския съюз така са склонни да водят доста независима и доста агресивна самостоятелна политика, която доведе до много силни флуктуации в цената. Та, да, въпросът е доколко ще са унитарни. Дали санкцията за забрана на руски петрол ще сработи? Вижте, Русия продава петрол на Саудитска Арабия. Саудитска Арабия изнася петрол на целия свят. Така че, доколкото първата връзка може да е неограничена, т.е. Русия може да продава неограничено количество на петрол на Саудитска Арабия, втората част от уравнението е, че в крайна сметка ние не знаем точно какъв тип петрол изнася Саудитска Арабия. При все, че със сигурност има химически маркери, които могат да отделят саудитски от руския петрол. Нали, според мен истината е, че да, Саудитска Арабия може да замени дори вътрешното си потребление на петрол с руски такъв и да изнася повече. Пътищата не са само там, разбира се. Пътищата могат да бъдат през много други части на света. Така че като с всяко едно такова сериозно ембарго, дали ще се работи на 100%, по-скоро не. А ще има ли нова световна икономическа политика именно заради руския енергиен шантаж? Икономическа политика може би не. Икономическата политика е свързана с много фактори, енергийни един от тях. Нова глобална геополитическа и енергийна политика със сигурност. На първо място може би е време Европа да се събуди от този зелен сън, в който е изпаднала, и да потърси алтернативи вътре в себе си. Едно от тях може да е ядрената енергия, нещо от което европейците масово се отказваха, но виждаме, че сега има все повече и повече в опит за завръщането. Другото, което е ключово, са проучването на собствените шистови находища. Знаем, от повече от 10 години ние живеем в едни странни мораториуми, които забраниха, дори в България забранено проучването. Тоест, ние дори не можем да кажем конкретно с какво разполагаме, а същевременно търсим панически да внесем руски газ откъде ли, не само и само, за да покрием собствените си нужди, които дори не са сериозни. При петрол е също. Така че, може би Европа ще тръгне по пътя на търсенето на повече енергийна независимост и това би било логично. Как да ви кажа, малко е странно сега, като гледаме новините и като чуваме по толкова от информация, който идва от Брюксел, който е свързан с намаление на енергийното потребление, ограничение, намаление на енергийното потребление и въобще някакви, даже такива новини от типа на ня си осветяваме и да си отопляваме сградите през зимата, нали? И същите новини, защо не идват и от Вашингтон? Те няма да дойдат от там, разбира се. Защото те имат достатъчно
добре покрито вътрешно производство. Защо? Защото преди повече от 10 години те развиха шистовата си индустрия. Въпреки опасенията на редица зелени, които бяха също и тук и там, че това може да е много пагубно за природата, виждаме, че не е пагубно за природата и помага на собствената им индустрия, така че на собствената им икономика. Така че Европа е време да преосмисли въобще целият този зелен път, по който е поела и може би да потърси някакъв среден път с оглед на това, че иначе ние ще ставаме все повече и повече зависими от Русия. В крайна сметка това са едни природни изкопаеми. Те са географски фиксирани. Тя ги няма в Италия, в Германия, има ги в Русия. Ами, ако искаме да сме независими, трябва да потърсим такива, които би могло да ги има в България, Италия, Германия, Франция и така нататък. Лесно ли ще може да се откъсне Източна Европа и страните нейни съседки от зависимостта енергийната на Русия? Много по-трудно ще е, отколкото Западна Европа. Западна Европа все пак има алтернативи. Дали ще са терминали за втечнен газ, дали ще са повече петролни доставки от страните от Северна Африка, от Норвегия, от САЩ, въобще по-добра пристанища инфраструктура. Докато от Централна Източна Европа е силно зависимо от руски петрол. Давам ви един пример с Унгария. В момента, в който Европа каза, ние ще забраним носа на руски петрол, Виктор Орбан излезе и каза, аз ще ветирам всяко едно такова предложение, защото ние нямаме алтернатива. 100% от петрола, който се преработва и потребява в Унгария, идва по тръбопровод и е руски. И ние нямаме алтернатива да го заменим с нищо. Сходно е положението и в редица страни от Централна и Източна Европа, дори ако щете и в България. Тоест, забраната на внос на руски петрол няма как теоретично да бъде изпълнявана, докато тази част от Европа се захранва по тръбопроводи от Русия. За това ли виждаме такова забавяне с приемането на тези санкции? Ами истината е, че Европейския съюз все пак трябва да действа в една... Как да кажа? Ясно е, че войната в Украина и тази безумна руска агресия там трябва да бъде наказвана по всякакви начини и че надявам се натиска за смяна на режима там в един момент ще сработи. Но пък истината е, че в крайна сметка не може да бъдат оставени някои страни да изпаднат зад борда. Унгария го казаха пряко. Ние не можем да си позволим да спрем руски петрол, защото това значи ние да спрем да потребяваме петрол. Сходно е положението в Словакия, в България. Не много по-различно е положението, ако щете и в Румъния. Присъща, че там е малко по-диверсифицирано заради собственото производство. Така че Европа, нали, трябва да намери механизми, дали ще са така общо договаряне на петрол за всички страни членки и така нататък, или и на газ, нали, за които се говори, но трябва да намери механизми, с които да запази единността на блок. Забраната на руския петрол явно е извън масата, извън опцията на решение на много страни в момента и с това ще се съобразят. А в такъв случай как ходът на ОПЕК плюс се отразява на тази икономическа ситуация в момента? Ами в никакъв случай не е положителен за Европа и нейните съюзници, защото истината е, че на скъпите енергоносители се отразяват много лошо върху европейската икономика в момента. Несигурността, която е свързана с доставките пред зимата, още повече. Така че този ход няма как да е положителен. Още повече, че, пак казвам, традиционни съюзници на САЩ, като Обединените арабски емирства и като Саудитска Арабия, този път не постъпиха по най-съюзническия начин, но пак казвам, истината, че има много процеси, които са зад кулисни, които може би в момента не ги виждаме, така че нека да им дадем време да се покажат през нас през следващите седмици и месеци и тогава да видим кардинално на къде отиват нещата. А този ход плаши ли търговците на къси позиции? Със сигурност. Всяко едно такова сериозно повишение на цената от 3-4% в рамките на един търговски ден със сигурност би довело до натиск върху държащите къси позиции. Друг е въпросът, че те може би имат малко по-дългосрочна перспектива и може би гледат към едно задействане на тавана на цените, навлизане в така по-явна икономическа рецесия, свързана с успокояване на инфлацията, което пък да доведе до сериозни спадове на цените. Всъщност, тук със сигурност при инфлацията ще видим един ефект на снежна топка. В момента, в който видим сериозно укротяване на инфлацията, т.е. ние в момента сме близо до 10%, но под 10% и в Европа и в САЩ. В момента, в който тези цифри спаднат в рейнджа на 6-7%, ще видим бързо намаляване на цените на стоковите пазари, защото това ще е явен знак, че политиките вече започват да действат. Монетарни и икономически политики започват да действат. Което пък ще доведе допълнителен спад на инфлация. Тоест,
В момента сме в постановката на едно такова възможно сработване на ефекта на снежната топка в инфлацията, което пък ще доведе до значителен натиск на стоковите пазари. Само един пример. Излизам от енергоносителите само за малко. Когато отвориха вноса на пшеница от Украина, спот цената на пшеницата в Европа спадна с над 50, близо 60%. Тоест, истината е, че в цялата тази инфлация има много сериозен спекулативен елемент, който ще бъде първият, който ще се изчисти в момента, в който видим окрутяването й. Така че да, държателите на къси позиции може би имат малко повече поводи за притеснение, отколкото биха имали, когато петрола беше над 100 долара за барел. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря за поканата. Николай Ванилов, управляващ директор на МК Брокерс.